което преди дни се върна с два бронзови медала и олимпийска квота от световното първенство по художествена гимнастика в Монпелие. Здравей, Силви, добре дошла. Здравей. Как се чувстваш? Добре, даже доста добре. Да ти кажа, че съм изключително горда с теб и останалите момичета, които така ни върнаха уния сладки моменти от миналото на златната българска слава в художествената гимнастика. Доволна ли си от себе си? Да, мисля, че доста. Това беше наистина едно доста силно състезание за мен, въпреки че специално за индивидуалното беше наистина много тежко, тъй като беше в 5 поредни дни. Играе се 12 съчетания, като много често се случваше сутрин играеш, вечер играеш, на другия ден пак обратно, лягаш си късно, ставаш рано. И първото, което е, че беше много отговорно, второто като график на състезанието беше наистина много тежко и изморително, но въпреки това мисля, че така горе-долу успях да се справя добре и се представих наистина доста добре за момента. Доста добре, меко казано, още веднъж нашите комплименти на целия ни екип. Кажи ми, в момента те хващаме в периодна почивка или вече започна да се изкушаваш да влизаш в тренировъчната зала? По принцип съм в почивка до 5 октомври, на 5 съм на тренировка. Ако вляза да тренирам в залата, мама вече сигурно ще ми се кара. Принципно, когато се върнах от състезанието, бях така с много енергия, с много еуфория, имах невероятно желание да тренирам. И точно това и казах даже вчера, че хубавото е, че нямаме още музики за новите съчетания, защото сигурно ще я да вкарам в залата да мислим нови неща. Директно, да. Да. Като каза мама, нека да видим през нейните очи като твой личен треньор, как изглежда твоята победа, твоите усилия, колко е горда с теб. Честно казано, аз имах някакво предчувствие, че ако устиска да се изиграе лентата, има шанс за медал. Обикновено така се получава. Съдиите я тормозят до последното съчетание. Ако психически издържи, шанс е много голям. И въобще не очаквах медал на бухалки. Когато го получи, просто не можех да повярвам. Но като че ли това и помогна на нея да се освободи и да играе така с... просто заради самата игра, заради самата гимнастика, заради публиката и то се получи на лента. Това ли е най-голямата й победа? До сега винаги е имало нещо, което не е както трябва, което трябва да се поработи. То не толкова от техническа страна, колкото от психологическа. Докато сега тя имам чувство, че се отпусна, отприщи се и даде максимум от себе си във всяко едно съчетание. Какво стои за един такъв успех? Ужасно много труд. Много желание и любов към това, което правиш. Каква е Силвия в залата и извън залата? Ами, в обща линия една и съща. Много концентрирана, много отдадена на това, което прави. С невероятно самокритично отношение. Винаги иска да го направи от първия път, по най-добрия начин. Ако е възможно въобще да не греши. И трябва да и се слага с пирачки. Вие някога имало ли сте съмнение за себе си, че тя е тръгнала по правилния път, че това е най-доброто за нея? Беше на 8 години, когато искаше да се занимава и с художествена или с спортна, защото съпруга ми е тренер по спортна гимнастика. И ние просто обяснихме, че няма как, ако искаш да се развиваш и да бъдеш на добро ниво, да се занимаваш едновременно с двете неща. И дадохме една седмица да помисли. Тя си го избра сама и оттам нататък наша задача беше единствено и само да я подкрепяме, да й помагаме, да прави това, което иска. Не се ли е случило да ви стане мъчно, примерно, че тя няма част от нещата, които връзниците имат, като свободно време, като време за забавление? Смятам, че независимо, че свободното време ѝ е било малко и че така детството ѝ е минало в залата, все пак гимнастиката ѝ дава толкова много неща, които другите връзниците ѝ нямат, така че едното компенсира другото. Смятате ли, че някога съдиите са били несправедливи спрямо нея в кариерата и до тук? Имало и едното и другото. Но това е нормално в субективен спорт като нашия. Абсолютно нормално. Който не може да го приеме, просто не трябва да се занимава. Къде бихте искали да я видите някой ден? Честно казано, това, което сме се позволявали да мечтаем въобще, е да участва на Олимпиада. Мисля, че почти сме на път да осъществим тази мечта. Бих била щастлива, когато тя се чувства доволна и удовлетворена и щастлива от това, което прави. Без значение какво е. Мама Силвия, чухме. С това ли е следващата цел? Медал на Олимпиада? Тя го каза много точно. А и аз винаги казвам, никога на състезание не тръгвам с идеята за някакво класиране и още повече за медали и за победи, защото тогава носиш много голяма отговорност, която ти тежи и
почти във всички случаи ти пречи. Така че моята мечта е била да стигна до Олимпиада и продължавам да се държа на мечтата да стигна до Олимпиада. Оттам нататък всяко едно класиране за мен ще бъде повече от това, което съм мечтала. Коя ти е била най-сладката победа до момента? Може би най-трудната, но най-сладката. Може би най-сладката беше първия ми медал на първото световно, защото изобщо не предполагах. Това беше първата година, в която ходих на големи състезания. И аз играех отново с първи стартов номер. Явно на мен ми върви, когато играя първа. И до последно гледах как всички играят след мене и не вярвах, че ще спечеля медал. И тогава наистина бях много щастлива. И може би другото, което беше на първото гран-при, на което си спечелих, нали, медал от първо голямо такова състезание. Тогава много се радвах. Сигурно имаш тежки моменти, момент на контузия. Какво те мотивира в такива ситуации? Ами, по принцип, аз много обичам гимнастиката. На мен това ми доставя удоволствие. Обичам да се състезавам. И най-вече в състезанията ми харесва, когато публиката оцени наистина това, което правя. Дори класиранията не ме радват толкова много, колкото оценката на публиката, на феновете, на хората, които са около мене. Така че винаги, когато съм... имам някакво такова свойство във всяко едно нещо, дори не само в гимнастиката и в живота, във всяко лошо нещо да намирам добрата страна. И дори когато има някакъв проблем, намирам положителното, така че то ми дава сили да продължа напред. А къде намираш време и кога намираш време? Толкова млада, привлекателна, чаровна и изключително дисциплинирана стоиш. Имаш ли време за приятели, за купони? Как се чувстваш? За приятели имам... Още личен живот имаш ли? Имам си личен живот, но по принцип за приятели винаги се намира време, а по отношение на купоните аз не съм им фен изобщо. Така изобщо не те липсват? не ми липсват. Добре, как отпускаш? Как се забавляваш? Музика? Четене? Ами много обичам да се разхождам, особено сред природата и винаги когато имам време, макар че пътувам много, обичам да ходя някъде да разглеждам забележителност и въобще да се разходя примерно из парка. Също така обичам да гледам филми. Понякога пък просто имам нужда да си почина и да лежа, да не правя нищо. По колко часа спиш на вечер? Имаш ли строг режим? Сигурно е така и хранителен и да, определен, за да вървят нещата, трябва да се спазва някакъв режим. Когато съм състезание, гледам да спа поне по 8 часа. Общо дето съм установила, че така ми е най-добре. Но дори на самите състезания понякога е такъв графика, че спиш по 4-5 часа и после трябва да вложиш доста повече усилия, за да се мобилизираш, защото реално не си успял да възстановиш както трябва. Примерно сега на световното, след като свършиха финалите, те свършиха в 9:30 вечерта, имахме допинг контрол, докато се пребереш, няма вечеря, трябва да минеш на масаж, да се изкъпиш и всъщност на другата сутрин трябваше да станеш в 6, защото трябваше да играеш наново. Някога писало ли ти от цялата тази дисциплина и графици? Не ти ли е идвало да зарежеш всичко и си помислиш нещо извън художествената гимнастика? Да зарежа никога не ми е идвало. Понякога така вече към края на сезона, защото аз при нас годината е разделена на 2 сезона. И общо взето с много състезания. Аз правя повече от 20 състезания на година, което е изключително много. И към края на сезона вече, когато виждаш колко малко ти остава, докато излезеш почивка и ти се струва малко така безкрайно, обаче все пак даваш всичко от себе си, докато мине. Мерси, Силвия Митева, млада, очарователна и победител. Пожелавам ми успех. Вие останете с нас и след реклама.